Усмивка, има ли доволство от това, което видяхте, постигнахте като резултати и като... С изключение на 7 на 1, много задоволство имаше от играта, от това, което искаше старши треньора. Футболистите го постигнаха в един единствен мач, вие го знаете. Като изключим всичко, което се говори за този мач, и това е 1 на 7, какво липсва на футболистите на Ботев, че да постигат такива колосални, в кавички, развият се резултати? Какво липсва ли? Още самочувствие може би липсва. Но пак казвам, всеки може да загуби. Дарахме шанс на млади вратари, на играчи, които не са играли. И може би затова се получи и този резултат. Ако бяхме оставили да играят и ние същи хора, със сигурност нямаше да загубим. А защо се заговори за някакви съмнения за резултата? Ами, откъде да знам? Мен ми го задаваш. Задай го на това, който смята или мисли, че има нещо. Пак ги казвам, при нас нещата са наред и имаме си достатъчно богат собственик, достатъчно ни заплаща, за да влизаме в тая измет. Като биш футболист, вече началник, на като проценти, как виждаш Ботев, на колко процент е готов за целите, които са се поставили вашата началница? Так и ни на вас. Ми ще видим в първенството. Аз сега мога да кажа, че сме подготвени на 100%, мога да кажа, че не сме и подготвени. Но почнат мачовете и ще видим къде сме и за какво става въпрос. Аз смятам, че отборът е подготвен. Показа го и последната среща, показа го и предишните 4. Така че смятам, че нямаме никакви проблеми. Това, че загубихме, е петно, разбира се, за отбор като Ботев. Футболистите го осъзнаха, но случилото се е случило. Ние няма от какво да се притесняваме. Единствено притеснително беше, че загубихме 7 гол. Ние може да паднем от всеки. Доволен ли сте от новите попълнения? Вписаха ли се в отбора? Мисля, че постепенно се вписват толкова бързо. Няма кой да се наложи, така че смятам, че всичко върви по план. Още нови дали ще има? Всичко е възможно. Как виждате борбата в челото на класирането и къде е мястото на Ботев? Аз ако мога да предвидя всичко, ще ви кажа. Всичко зависи от това ние как ще играем. От нашите футболисти, от нашата игра, всичко зависи. Ако ние играем добре и това, което изисква старши треньор, мисля, че няма да има проблеми. Феновете ви негодуваха за програмата за пролетния полусезон. Вие имате ли някакви претенции? Аз преди феновете изразих претенциите, защото пак казвам, футбол е за феновете. Но така или иначе направена програмата, ще трябва да се съобразим. Макар че и мен ми е, примерно, неприятно да играем в петък, защото все пак знаете, ако е събота, ще има доста наши привърженици, а и нашите привърженици са на стадиона. Първия полусезон имаме най-много посещаемост, както в Пловдив, така и навънка. Но направена е програмата, трябва да се съобразим.